Здравейте, започва Линия култура от Пловдив. Петъчното ни издание също ще бъде многослойно, с много събития и теми, но те ще бъдат обобщени от една личност, която отдавна искаме да поканим за по-обширен разговор. Това е заместник кмета по култура, археология и туризъм в община Пловдив, господин Пламен Панов. Здравейте, радвам се да ви посрещнем. Здравейте. Мина седмица и повече, но витаят, предполагам, усещанията от доброто провеждане на награди Пловдив, празника 24 май. Хубав сезон е този за Пловдив, нали? Ами хубав е. Истината е, че особено покрай 24 май, покрай церемонията за награда Пловдив, аз казвам, че започва най-хубавото време за култура в града по принцип. Не, да, че преди това не се случват културни събития. Но истината е, че винаги 24 май, церемонията за награди Пловдив, те имат един много интересен характер, че от една страна те отчитат каква е била предишната година в културен план, но с номинациите и победителите в отделните категории показват определени тенденции в културния живот на града. Така че е много важно да се вгледаме и в съответните категории, и в победителите, защото виждаме колко богата и интересна е била 2021 година, напукна пандемията, която все още продължаваше. И така ни дава в същото време и възможност да бъдем оптимисти и за тази година, и за годината след това, разбира се. Остава полемиката относно статута, активността на гражданите като предложения. Трябва още да се мисли за награда Пловдив, извън церемонията, която беше твърде успешна. Със сигурност, истината е, че трите години ние правим крачки напред. Нали? Като започнем първо с сайта, с книгата, която е с всичките победители. Тази година в отделните комисии имахме много конструктивни предложения за статута на наградите, включително за така отделни правила и критерии по всяка една категория. И аз така вече съм убеден, че ако първата година от управленския мандат ние променихме статута и гледахме как работи, въобще функционира механиката на наградата, сега влизаме в една нова процедура и ще променим статута. Включително ще разрешим нещо, което, разбира се, то ще бъде и публично оповестено, ще бъде дискутирано с културните гилди, но мен ми се иска самите членове на комисиите да могат да предлагат на място в съответната комисия предложения, които да бъдат дискутирани от самата комисия, ако комисията реши да ги приеме и да ги допусне. Защото всеки, първо, не всеки може да има време в рамките на срока да подаде, а членовете на комисиите също са хора, експерти от гилдията. Така че, може би, релевантно, нали, това може би ще бъде една от промените, които ще настъпи в статута. Насрочено ли е време за такова обсъждане и за промяна на статута? Юни месец със сигурност това ще се случи. То трябва ние да поработим, да обявим за обществено обсъждане новия документ, респективно самия статут, да поемем, разбира се, и критики, похвали, предложения от различните граждани и от културния сектор, и да се съберем заедно и вече да обсъдим отново на живо, и от тогава вече статута ще бъде оформено. За да може толкова скоро да формулирате и да подложите на обсъждане тези промени, значи вече са изчистени, обсъдени, обмислени. Сега, истината, че сте са обсъдени и обмислени вътре в екипа на отдел култура, но те трябва първо да бъдат споделени. Ние знаете, че винаги, поне в ресор култура, археология и туризъм, това, което правим, ние винаги гледаме да го правим в диалог с сектора. В смисъл, няма как само администраторите ние сме и бюрократи, разбира се, ние няма как тези решения да ги вземем сами. Има кой да питаме. Разбира се, културния сектор е тук, за да ни покаже и да каже, да, това е хубаво или не, това е глупаво, не го правете, дайте кръчка назад. Така че предстои да видим и ще бъде интересно, но наистина ми се иска и друго, и така призив към сектора повече да се предлагат. Защото в момента буквално всеки може да предлага предложения, които да бъдат обсъдени от комисиите, да, но като че ли има една срамежливост в сектора. То не само към сектора, всеки гражданин може да прави предложение. Точно така. Придружено с съответните документи. Но въпреки всичко имаше конкуренция, имаме интересни победители. Да поздравя вашия екип също за така наградата в категорията за опазване на паметта и поляризиране на културното наследство за клипчета Преоткри Пловдив, които наистина бяха хитови през изминалата година, и така много хора, и включително от извън Пловдив, се обаждат и казаха колко прекрасен продукт БНТ е създаде. Така че поздравления! Благодарим от сърце. Предстоят много интересни събития. Впускаме се в, може би, най-активната част от културния календар. Какво предстои през лятото? Ами,
Първо ние направихме една много хубава демонстрация на това какво е уикенд туризма в Пловдив. Това беше седмицата, в която през месец май, почвам от там, защото то е важно, Да, в да. което се случи дефилето вино и гурме, което Съчетано с знаете, нощта на музеите. Беше съчетано с нощта на музеите, отделно от най-големия български фестивал, който е най-признат в Европа за съвременен танц One Dance Week, който започна в същото време този уикенд, и отделно фестивал за уличните изкуства Six Fest, който вие също добре познавате. Да. Това показва специално в този уикенд как града се пука по шеловете. Усещането за туристи, така гъмжаха туристи наистина из Пловдив, показва всъщност колко е важно да имаме хубава културна програма. А най-доброто наистина предстои, знаете, завръщането на Hills of Rock в края на юли, с легендарната група Slipknot, Sabaton, които вече са гостували в началото на юли, голяма световна звезда, призната от всички като DJ Armin van Buuren и фестивал Solar, който буквално за първи път се случва в нашия град. Ние го привлякохме. Той се случва и в София, и в Бургас се случва. Се е случвало, но тази година се случва в Пловдив. Отделно за почитателите на грънч, на психоделик музиката Електрик Орфей, който е част от... Всъщност той се появи покрай подготовката за Европейска столица на културата. В годината 2019 се случи. Също ще се завърне през месец август заедно с Shake That Home. И няма как да забравим един от наистина флагманите ни. Разбира се, Opera Open, който почва в началото на юни. Любопитно е, и ако си говорим и за заигравка с слогана, който е различният свят тази година. Аз миналата година с директора на операта, когато имах честа да открия предишното издание на фестивала горе на Бунарджика, казах, че днес избъдваме мечти. Много ми е интересно, че след мечтите идва различният свят, който всъщност ще видим. Много ключово е да кажем, че емблематичното събитие от 2019 година, Орфея Вердика, което знаете, че като сценография, като декор е изключително трудно да се репликира, ще се случи отново. Постановката на Стефано Пода в две поредни вечери на Античния театър. Само две поредни този път, нали, което ще могат да го видят. Само тя, мисля, че много хиляди души всъщност се събрало през 2019. Аз бях в последната възможна дата тогава. Много съм щастлив, че ще може отново да се случи на Античния театър и други добри постановки, разбира се. Да поговорим и за програмата да съхраним заедно старинен Пловдив, за която Общинския съвет определи ресурс в размер на 60 000 лева за тази година. Кандидатстването стартира на 3 май и ще продължи до 4 юли. Но преди това да напомним какви са условията. Да съхраним заедно старинен Пловдив е програма, по която ще се финансират инициативи по реставрацията и консервацията на фасади и художествени елементи на сгради частна собственост, които се намират само на територията на старинен Пловдив. Максималната сума, за която може да кандидатства собственика на имота, е 10 000 лева. Допустимите разходи по програмата са всички разходи, свързани с прединвестиционни проучвания и изготвяне на инвестиционния проект за консервация и реставрация на фасади и художествени елементи, както и разходите за отпечатване на скици. Документи се приемат до 4 юли, като приоритетно ще се финансират обекти, при които съществува реална опасност от сериозно нарушаване на тяхната цялост. Приоритет ще имат и сгради, за реставрацията на които трябва да се използват автентични за резервата технологии. 20 дни след крайния срок за подаване на документи, комисия ще обяви одобрените кандидати и с тях ще се сключи договор за финансиране. Дейностите по изготвянето на инвестиционния проект за консервация и реставрация и внасянето на проекта за съгласуване в Министерство на културата трябва да бъдат изпълнени в срок не по-късно от една година от сключването на договора. Няколко вида собственост се съчетават в Старинен Пловдив, на Общински институт Старинен Пловдив, държавни възложени за обгрижване от Общински институт, както и частни. Всички те трябва да се вписват в един единен облик на резервата, именно защото е резерват. Предполагам, с тази идея въведохте тази пилотна програма, господин Панов. Абсолютно. Първо да започнем с това, че е пилотна. Истината е, че тези 60 000 лева, те са недостатъчни. Ние много добре го знаем, но ние много се надяваме, че програмата ще има успех през тази година и на база този успех аз ще имам аргумента да убеда кмета да предложи, разбира се, на Общинския съвет следващата година и по-голям бюджет за програмата. Сега тя е много дълго време осмислена, защото това е първо програма, която реализира реални политики. И наистина
политиката по това да пазиш автентичния вид на най-скъпото нещо в Пловдив, което е Стария град, разбира се. Тя за нейното осмислене започна първо от моето посещение в Риека през за откриването на тяхната европейска столица през 2020 година, когато тяхната главна ме впечатли специално в Риека, която беше изключително добре поддържана с сгради паметници на културата, всички фасади бяха в прекрасно състояние. Аз, разбира се, веднага се заинтересувах тогава и почнах да разучавам техния опит. Там се оказа, че имат данък културно наследство, който общината събира, респективно обявява покана и собствениците на сградите, които са частници в случая, кандидатстват към общината и общината извършва всички дейности. Сега, в Пловдив още, за съжаление, той имаше така хипотеза и по други медии беше имаше питане дали е релевантно да има данък културно наследство. Аз като заместник мен винаги защитавам идеята, че е хубаво. Ако ние сме културен град, културна столица, ако смятаме, че най-важната съставка от нашия туристически бранд е културно наследство, ние трябва да съгласим да има такъв. Разбира се, това е сенситивна тема. Винаги, когато говорим за данъци и такси, не е и мой ресор изцяло. Така че решихме да действаме по друг начин, малко по-различно. Да направим програма, която всъщност да бъде на база проектен принцип. Превърнахме Старинен Пловдив за първи път в управляващ орган. Управляващите органи са обикновено министерствата, които управляват европейски средства. Нали, в случая Старинен Пловдив ще бъде такъв управляващ орган. И се фокусирахме на това, че първо искаме държавата и техните политики, независимо от това кой управлява, да бъдат синергия с нашите политики. Ние да дадем средства за това те да си направят проектирането на фасадите. Да. И ние се грижим и всъщност правим анализа и критериите са ни на база степента на застрашеност и технологиите, които ще използват при възстановяването на тази фасада. А след това, когато този собственик вземе средства от общината, респективно от общински институт, да може спокойно да кандидатства към Министерство на културата, които имат вече такава програма, която е само и конкретно за консервация и реставрация и на база на нашия одобрен проект, с който ние сме помогнали държавата да даде пари на тези собственици да могат да си така да ги подкрепим, да си поддържат къщите. Проектната фаза и нейната изрядност не бива да се прескача и да се пренебрегва. Предполагам, това е нещо, което се случва често заради самата незапознатост на собствениците. Аз не искам да се случва това, да осъднем един ден в Старинен Пловдив с стереопори по някоя фасада. Нали? Това би било изключително лош пример. Някой път хората го правят от непознаване на закона, някой път го правят от прибързаност, без да мислят, че някой няма да ги види. Но ние сме се погрижили за това. Искам да кажа, че специално ресор култура, археология и културно наследство има много добър контакт с камерата на архитектите и ние сме предстои да обособим Данчова къща в Стария град да бъде нещо като офис на програмата да съхраним заедно Старинен Пловдив. Говорили сме с имаме вече определен архитект от КАП, който е европейски доктор, който европейски доктор по културно наследство, който ти първо ще изкара в процес на изкарване на разрешителното за интервенции по културно наследство, заедно с експерти на Стария град ще дават безплатни консултации в един ден от седмицата. Не е нужно да е повече, защото на всеки времето му е скъпо, разбира се. Един ден от седмицата консултации на хора, които искат да кандидатстват. Отделно такива, които идват да питат как да спазим закона, всъщност с кое започваме, с кое да не объркаме. Така че това пак е, нали, самата програма пак говори, че развиваме определени политики и хората да се запознат с закона, за да не допускат такива глупави грешки наистина, които да компрометират пък цялостния външен вид на Стария град. Да, проблема е, че това се случва дори не само в частни постройки, но и не точно Стария град, но католическия храм, да речем, който започва. За съжаление. Да. Но вижте, тази програма може да бъде неуспешна, ако няма интерес, може да стане много знакова, ако стартира добре, защото това, което аз имам като визия и което сме комуникирали с кмета Здравко Димитров е в последствие тази програма да разшири своя обхват. В смисъл да излезем и към улица Иван Вазов, защото там има немалко паметници на културата, знаете. Да. Отделно главната улица, улица Христо Геданов, ако не се лъжа, тази, която е покрай Кукления театър. Да, да, все улици, които имат частници, които имат такива къщи и е хубаво да се мисли за такъв механизъм и респективно програмата, тя ще има своето име да съхраним Старинния Пловдив, но ще трябва да си разширява обхват. Той целият Пловдив в една или друга степен е старинен. Точно така. Какъв е процесът на кандидатстване за настоящата програма? Има, между другото, не е тежък. И това сме го спообразили. Има, попълва се заявление. Има още няколко документа, но повярвайте ми, не е толкова труден самия процес. Подписва се договор след кандидатстването. Управляващия орган, в случая Старинен Пловдив, заедно с цялата комисия, до 20 дни след 4 юли ще издаде решение за финансиране на до 10 проекта, очевидно. Да. И след което цялата
така всичко е в ръцете на собствениците и на НИНКА, да съгласуват техните проекти, разбира се. Защото ние ще искаме да видим, че проектът е съгласуван от НИНКА, за да дадем, примерно, окончателното плащане, което да е в размер на 5000 лева. Демек, ние ще авансираме и после ще чакаме от тях, само да ни покажат, че съгласувам проекта, за да можем ние да сме спокойни. Нали? Това са вече, знаете как, когато боравиш с публични средства, трябва да имаш и някакъв контрол все пак върху тях. А в този тип консултации, който ще предлагат експертите от Старинен Пловдив, ще включва ли и консултация на това как да продължат да финансират и самия процес на реставрация? Абсолютно. Абсолютно. Да. Това е идеята. Всъщност да можеш да отидеш, да знаеш, че в този ден има едно място в Стария град, където можеш да отидеш и да питаш от А до Я за опазването на културното наследство, ако ти си собственик на такава сграда. Така че това предстои, ние ще го обявим и публично и мисля, че е една много добра възможност и така и за института, който аз винаги съм казвал, че института Старинен Пловдив, той не отговаря само за къщите, които са му възложени да управлява. Нали, знаеме исторически, че институтът, нали, в смисъл директор институтът е бил нещо като кмет на Стария град, така се твърди. В момента нашата визия е, че Стария град и неговия директор трябва да бъдат нещо като местния полицай вътре в Стария град, в смисъл местния шериф. Респективно всеки, който има проблем, може да сигнализира Старинен Пловдив. Да, Старинен Пловдив няма да сме нипкал дърма. Това може да го направи район централен, но Старинен Пловдив може да звъне на район централен и да каже, тук има проблем, трябва да се направи нещо, за да може вече районния кмет или съответната друга институция да свърши работа и хората знаят към кого да се обръщат. Това е. Много път сме си оговорили за външната политика на Европейския съюз преди време, когато направиха Херман Ван Ромпой представител. Тогава имаше един човек, който му викаше, не ви познавам, а на кого трябва да се обада в Европейския съюз да ми дигне телефона, ако искам да го питам за външна политика. Ето, в Стария град, като има проблем, трябва да дигнеш телефона на директора и той да може да ти помогне. Да, оказва се, че в различни мащаби принципите могат да бъдат подобни. Абсолютно. До 4 юли е срока, да припомним. До 4 Добре. Юли, да. Точно. Добре. Скоро се създаде един консорциум, доколкото знам, по идея на Академията за музикално танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, консорциум между културни и образователни институции. Този консорциум вече имаше и своята първа артистична изява. Тя бе в Дома на културата, изложба и концерт. Да чуем няколко думи от ректора на Академията. Щастлива съм, че именно Академията за музикално танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев Пловдив, на която имам високата чест и отговорност да съм ректор, е инициатор на идеята за създаването на консорциум изкуство и образование. Ние, 14-те обединени в консорциум изкуство и образование институции, работим в името на свободата на творческия дух, образователните ценности и изкуството, за да съхраним всичко, което сме създали до момента и всичко, което ни прави цивилизация на разумни и духовни хора на тази планета. Общност, общуване, това стават ключовите думи. Този консорциум, всъщност, какво ще продължи да осъществява, освен културни прояви съвместни между институциите? Първо, нали, много е важно да кажем, че въобще ценността на заедното, което е много типично за Пловдив, да, то всъщност е обхванато максимално от всички участващи институции. И даже да не кажем, че той не е само пловдивски този консорциум, той е над пловдивски, защото видяхте, че вътре участват и училището в Широка Лука, и училището от Котел, които също са членове, освен общинските културни институти, държавните културни институти, училищата по изкуства. Много е важно да кажем, че първо да имаш, имайки всичко това на едно като богатство, разбира се, позволи те заедно да правят съвместни културни продукти, които са на високо ниво. Винаги, когато събереш всички на едно място, винаги създаваш добро съдържание. Но по-добрата новина за мен е, че можем да говорим, че Пловдив има всъщност първия реален клъстър. В контекста, знаете, всъщност много е важно да има такива обединения, особено когато говорим за привличане на средства и за излизане извън традиционната пловдивска публика, за привличането на съдържание, което пък да се компилира с пловдивското и да реди още по-хубав културен продукт. Така че всъщност в Пловдив имаме и в България като цяло първия реален културен клъстър, събирайки на едно място всички тези юридически лица или всички тези културни организации. Когато говорим за мащаби на този клъстър в европейски мащаб,
имаш до 7 члена, което е развиващи, нали, най-малко развит клъстър, там до 10 члена, който да кажем е средно развит, и вече 15, над 14 члена, много развит клъстър. Ние също се включваме от общината и всъщност това ще бъде правото ни в следващите месеци, да подкараме една процедура, с която община по-ев институционално да се включи към консорциум или към клъстър, както го наричам, и да мислим с поглед към следващия програмен период, т.е. настоящия програмен период вече, който започна, и да така търсим варианти да подобряваме капацитета на организациите, да привличаме творци от чужбина, които да идват да работят с студентите или с учениците в училищата по изкуствата. Така че много са възможностите. Имайки такова обединение, то ти практически ти създава възможност да правиш абсолютно всичко в културно така измерение в града, разбира се. Но с какво ще допринесе тази консолидация за общуването между институциите или за съвместната им изява за... И двете. Нали, винаги те са обединени от едно и също нещо. В смисъл, ние искаме заедно да постигаме определени цели. И разбира се, да правим хубав културен продукт. Свободата, мисля, че това каза и професор Новак, да е свободата да може да творим спокойно. А общината, влизайки вътре, гарант, че, нали, както обичам да казвам напоследък, като една невидима ръка ще дава необходимите условия на творците в града да могат да творят. Но и това е работа на администрацията, да даваш условията и да не пречиш. Добре, част от събитията, които споменахте преди малко, които се съчетават в един уикенд, част от тези събития за сега са финансирани по някои от програмите на фондация Пловдив, Общинска фондация Пловдив 2019. Какви са вариантите за продължаване на функционирането на тази фондация, вече в какъв вариант би преминала тя? Ами вижте, тя така или иначе още от началото на управленския мандат и с оглавяването на председателския пост от мен и настоящия управителен съвет, ние сме се разбрали, че от една страна тя трябва да поддържа резултатите от 2019. Демек да поддържа фестивалите, които и в момента имат изключително добавена стойност към нашия град. Другото нещо, което също се случва, е да привлече европейски средства и които да са свързани с логиката на Европейска столица на културата. Именно такъв е, например, проектът Култарт, който и в момента се реализира в нашия град. Да, миналата седмица го представихме в нашото студио. Точно, заедно с Виктор Янков. Това е един проект, който е изключително логически свързан с Европейска столица. Особено, нали, ако си спомнете статистиките, които ние показвахме, ние казваме, че в процеса на подготовка и до самата реализация на титлата през 2019 има увеличен колко си процента на хората, които са почнали да се занимават с култура, които са направили НПО-та, които да реализират културни дейности. Това са арт-менеджери. А това ще прави и култар. Така че е много важно всъщност да събира фондацията чрез привличането на средства. Това си го бяхме казали, че искаме да го правим. Но да привлича и така представители на други държави от Европа, които могат да обменят опит с пловдивските арт-менеджери и да се повишава квалификацията. Това е едно нещо. Истината е, че трябва също така и да... Нали, това винаги е било логиката на функционирането на фондацията по-нататък. Тя е марка. Нали, това е нещо, което никога не трябва да мислим и не трябва да бъдем деструктивни, да си мислим, че трябва да я закриваме, защото ще загубим всичките международни контакти. Ние имаме инициативи, по които работим. Спомням се, че това беше основната препоръка на експертите, които в края на 2019 бяха тук за обобщение и за така препоръки как да се справим с бъдещето, когато активността няма как да е същата. Но... Точно така. И всъщност Пловдив продължава навсякъде в семейството на европейските столици да получават висока оценка за това, че структурата е запазна във вида, в който е била, макар и с по-малко експерти. Но това ли е моделът, самата фондация да стане кандидатстващ субект по различни програми, както в случая Еразъм Плюс? Да, точно. Това е едно от нещата. Дали тя ще трябва да продължи и трябва да продължи да финансира, да прави програми, както е програма Полети за даровити деца, да финансира отворени покани, културно съдържание. Тя обаче трябва и да продуцира, на нея трябва и бюджет, нещо, което не успяхме да се преборим тази година, но тя трябва да може да развива също свое собствено съдържание. Защото това, което отдел култура няма, но фондацията го има, е, че фондацията има артистичен екип, който в момента подпомага реализацията на проектите, но той може да реализира собствено съдържание, което да курира собствено съдържание, което би било много добра идея. И разбира се, с поглед в бъдещето,
знаете, тази година, нали, трябва да бъдем релиси, тази година средствата от програмата Мелина от КАП наградата Мелина Меркури приключват. Да, вече се изчерпват, да, и с програмата Наследство 2. С програмата Наследство 2. И тук е нашата нова битка, и като управителен съвет, и на мен като заместник кмет, да убедим общинските съветници, че трябва да се даде нова перспектива на фондацията, за да може тези фестивали, които се финансират през нея. Това са и операта, знаете, Опера Опен, и Hills of Rock, и One Dance Week, и не само. Знакови фестивали. Те са знакови фестивали в нашия град. Те трябва да продължат да бъдат подкрепени респективно, за това трябват средства. С тези средства се реализират политики. Така че това е другата битка и чакаме с нетърпение другото нещо, по което и фондацията работи, и отдел култура, и въобще целият ресор. Подготовката по плана за възстановяване и развитие. Ние помогнахме на министерството, докато Боилбанов беше министър, с това заедно с няколко други градове, като Бургас, София и Варна. Ние подготвихме проекта, с който Министерството на културата кандидатства в плана и е одобрен. Има 79 милиона лева, които са налични само за развитие на дългогодишни програми за култура и културно съдържание, които ще бъдат оперирани от Национален фонд култура. Да, това да. Не са тези програми, които чието срок изтече наскоро. Това ще бъдат чисто нови програми, които са насочени към големите общини, към малките общини и отделно, разбира се, към така наречения независим културен сектор или съвременно изкуство и така нататък. Ние сме готови и действаме по въпроса. Ние сме мапирали къде имаме силни и слаби страни в културния календар на града, културната панорама на града, не културния календар, не, културен. Да, не само общинския културен календар. Да. Точно така. Ние сме в очакване те да отворят тази възможност, за да може ние да си завършим работата и да видим къде може да дофинансираме, защото тази програма ще ни позволи, примерно, формат като Опера Опен, формат като сцена на Кръстопът и не само. Ние ще можем да ги заложим и да ги дофинансираме отгоре, а ще може и да реализираме чисто нови прояви. Гледайки културната панорама на Пловдив, това, което прави впечатление, че примерно януари, февруари, март, няма какво да сложим, са много по-слаби месеци. Да, има изложби, но няма, нали, има театъра функционира, но трябва повече съдържанието. То, респективно, това съдържание ще доведе и повече хора, които ще посещават тези месеци Пловдив, което пък ще доведе повече туристи, приходи за бизнеса и така нататък. И разбира се, ноември и декември, когато приключва есенния салон на изкуствата по културния календар, и ноември, декември, нали, става по-така бавни, по-свободни месеци. И не само, че ние ще имаме възможност да попълваме дупките с този план за възстановяване и развитие, но сме в очакване Национален фонд култура да си свърши работа и да ни даде тази възможност. И тук призваме към тях колкото може по-бързо да отворят тази възможност, не само към общините и общинските структури. Фондацията ще кандидатства там. Но тези средства са много важни за сектора, който все още се възстановява от COVID-кризата. Именно това е идеята на този фонд за възстановяване и устойчивост. Точно така. Благодаря ви много. Тоест, битки предстоят, но и възможности има. Разчитаме на вашата активност и на все така ангажираност към културните процеси и културната панорама на града. Пламен Панов, заместник кмет по култура, археология и туризъм в община Пловдив, гост в днешното издание на Линия Култура. Пожелаваме ви приятна вечер.